Здравейте, приятели! Вие сте отново с Forex Mania. Аз съм Димо Димов. Както винаги, започваме с тези позиции, които имам в момента на пазара. Евро-долар е първата валутна двойка, в която имаме позиции. Тя е в посока надолу. Идеята е, че имаме това е на дневна графика, корективно възстановяване, начало на импулсивен спад за тест на ето това дъно. Това, което направих преди малко е, преместих стопа на 0 на тази позиция, за да не рискувам абсолютно нищо. Идеята е, че ако пазара отиде там, където ми е текущия стоп, най-вероятно ще означава, че започва корекция на цялото ето това движение на целия спад, така че ако това се случи, просто ще отворя на нова позицията, просто от малко по-високи нива. Вероятно, може би ето тук в тази зона, защото ако започне корекция, най-вероятно тази корекция, нека да пуснем една корекция по Фибоначи, най-вероятно тази корекция ще дойде минимум тук, по-вероятно дори ето тук в ето тази зона. Така че ако бъде ударен стопа, просто ще вляза в позицията от по-високи нива. А от друга страна, ако пазара пък тръгне надолу, супер, и без това нищо не рискувам към момента. Втората позиция, която имам, е в паунд японска йена. Така че тук посоката отново е нагоре. Стопът е преместен на 0. Така че тук отново нищо не рискувам. Идеята е, че има една консолидация според мен и сега сме се запътили към горната част на тази консолидация. Така че тук оставям за момента ситуацията така, както се развива. Единствено притеснение ще имам, ако тук рязко имаме падане под това дъно. Ако това се случи, най-вероятно на пожар ще излизам от позицията, за да запазя някаква печалба. В момента така иначе съм преместил стопа на 0. Другата позиция, която имам, е в паунд новозеландски долар. Идеята, знаете, доста пъти вече коментирахме, че имаме импулс, последван от корекция. Тази корекция не се знае дали е приключила, но все пак аз заемам позиция, вчера взех тази позиция, с стоп над 62% корекция на ето това движение. Така че ако идеята е правилна, стопът трябва да оцелее. От друга страна, ако пазарът тръгне рязко да пада, на първо време ще премести стопа на 0 на съществуваща позиция и ще търся варианти за добавка към тази позиция. Така че това е за момента. Другата позиция, която имаме в щатски долар, канадски долар, подобна е тук идеята, импулс, корекция и потенциално начало на нов импулс. Все още е рано да местите стопа на 0, въпреки че ме е на малък плюс позицията. Ако видя от тук падане още от около 30-40 пипса, на първо време ще преместя стопа на 0 и на второ ще започна да търся варианти за добавка към тази позиция. Такива варианти може да са спад под това дъно, под това дъно. Ще видим, ще преценя, когато видя спад. Тези от вас, които имат достъп с инвесторски пароли, могат да гледат реал тайм как се случват нещата. Тези, които нямат, спокойно могат да заявят такива от нашия сайт или от описанието под това видео. Също така имаме, знаете, три позиции в индекси, трите са за нагоре. Първата е DAX. DAX стои доста стабилно. Тук отново стопа съм го преместил на 0 и тук вече остава да гледам колко да силно ще бъде това движение нагоре. Идеята тук е, че коригираме ето това, този спад. Корекцията на първо време трябва да дойде тук, може би. Вероятно е доста по-нагоре. Така че стои да видим какво ще се случи. Позиция имам също и в S&P 500, докато стоим над ето това връхче, има вариант това поскъпване да е импулсивно и дори да тръгва директно за тест на достигнатия исторически връх. Така че ще видим как се случват нещата. Към момента тук нямам поводи за притеснение. Ако евентуално пазара падне,
рискувам точно 2% от сметката. И последната позиция, която имам, е в английския индекс FTSE 100. Тя, за разлика от останалите два индекса, в момента не стои добре. Виждате, дори стопаме под ето това дъно. Виждате, в момента пазара е не много далеч от стопаме. Мисля, че в предната Forex Mania казах, че тук имаме вероятно движение и начало на някаква корекция. Отначало си мислех, че тази корекция е приключила тук, именно затова влязах в тази позиция, но с този силен спад очевидно е ясно, че корекцията не е приключила. Тук е вариант да видим може би нещо като триъгълник. Като интересно, че такъв вид триъгълник към момента все още не е гаранция това дъно. Така че стопа е възможно да бъде ударен, но няма да го мести по-надолу, защото това не е правилно. Първоначално установен стоп не трябва да се мести след това в по-лоша територия. Ако бъде ударен, просто една загуба, която е част от играта, нищо повече. Така че това са позициите, които имам. И накрая, преди да приключа, да ви кажа интересна новина. Предстои курс по вълнова теория, който ще бъде воден от мен. Ще се състои следващия месец. Ако се отиде на сайта на Карол, има банер, на който може да се види. Другия вариант е от обучителния портал. И тук да се видят курсови събития, курс по вълнова теория. Когато отидете там, има подробна информация за курса, за датите, в които ще се случи курса. Ето ги 11, 14, 18, 21 февруари, по 2 часа и половина, присъствен е курса в централния ни офис на улица Златовръх 1. Тези от вас, които искат да присъстват, бих приканил да побързат с записването, защото курс е лимитиран до 15 души. В момента, в който бъде достигната тази бройка, ще прекратим записването за текущия курс. Това беше от мен за сега. Ще се видим отново в понеделник. Желая ви успех!